Давайте, минавайте. Тука сега къде съм аз, Гошо, ако ме виждаш по-в дясно, че пак една дупка леко настъпих под водата. Аз сера съм го изключил също, да знаете. Може да мине спокойно, докато приболиш, това няма проблем. Не стъпвай върху него. Няма проблем, но по-ясно. Да, бе, я виж шалките, бе, Жоро. Добре си. Ебало си е майката. За момента бива. Те е едно от най-добрите места, знаеш ли? Знам. Те сега горе с Палабуда. И? Кога са минали? Нататъка? А? Кога са минали? На Бенело са сега, с малко ще тръгват. Ще бъдат ме пуснали. Ама минали са и мало ли е закъсване много? А? Значи ще минем и ние. Значи по-зле и мало тука. Адаш, чуваш ли ме? Така, ще се тръгне тук. Паламуда днеска сутринта са минали. Са да Бейнело тръгват. Сигурно ще минем и ние. Малко по-голяма дистанция, да има време за реакция и за засилка. Гош ще го пусна на стотина метра пред мене.